Мишките са източник на инвазия от тъй наречената малка лисича тения, Ехинококус мултиокуларис. Подобно на ефектът при хората, ларвния стадий причинява тумороподобни поражения на структурата на черния дроб на мишката. Ако котка изяде заразена мишка, ларвите на тенията се освобождават и поемат по хранопровода към стомаха, а оттам в червата. Главите на ларвите, тъй наречени протосколекси, се освобождават червата при храносмилането. Те съдържат пръстени от кукички, които се обръщат отвътре навън, прикрепвайки се към чревната мукоза. Тук ларвите озряват до възрастни тении, които за разлика от други тении имат размери само няколко милиметра и притежават само 2 до 5 сегмента или проглотиди. Порасналите тении живеят между власинките на мукозната мембрана на тънките черва. Малкият им размер се компенсира с факта, че много тении може да живеят в един гостоприемник. Полувозрелите сегменти, които са пълни със зрели яйца, се изхвърлят с изпражненията на животното. На открито, проглотидите изсъхват и яйцата попадат в околната среда. Яйцата вече съдържат ларви, от които могат да се заразят мишки и други гризачи, но и хора. Ларвите се развиват почти винаги в черния дроб, унищожавайки го бавно, подобно на тумор. При хората симптоми се появяват едва след няколко години. По това време заболяването, наречено авеоларна ехинококоза, е извънредно трудно за лекуване и често смъртоносно.